От Титаник. Ние сме вътре в Титаник. Titanic batteri bir tarafa mı acaba? Çok dolusun. Titanic ne taraftan kaçıyor? Korkuyorum. Niye bir sürüleceksin? Niye? Aldım kızını kucağıma. Има плапи във ръката си, спасих го. Бери ги. Ево. Gel mi? Kom. Değil mi? Su giriyor. Su giriyor. It's coming forward. Oh fuck. Şey nerede? Jack. Oh Jack, no. Jack. Benim şey Rose. Ne çekeyim? Aa nereye gidiyor? Yapma elleme. Elleme adam buraya gelecek. Tatlı. Bunlar delisler. Titanic delis bu buraya. Bir tane o bak kesin alma bırak onu bırak. Al bak bir sündüksü. Süpermen. Beri. Al Titanic. Hallo, guten Tag. Ето работим тук. Мога да взема една дъвка. Ибал съм ги немците, брат. Устата съм ги ибал. Майка им да еба в устата и гърците да ги ибал. Майка им путката да ибал. Путкари са всичките, ей. Вала, биля. Абе. Това е вода. Вода. Това е. Те. И той пари прави. Тука, в Германия. Шкафове. Виж ти. Той може да го взема. Семки, бомбони, момчетчето си дрънкат. Нали ви казвах, германци, устата. Устата да ги иба. Всичките да ги иба, путката майна да ги иба. Немци, гърци, алес, фикен. Перас. Виж къде работя. Пак не ми харесва. Искам нивата. Абе. Виж ти. Той кой е сега? Цвети вътре в той бюрото. Майка е путката да еба. Много са напред с материала. Курвите. Мотор карат на мене с очела. Оригинални да. Да ги чупели. И тук има. Мотор кара, минджата. Не е мотор, колело. Путкари са всичките. Тук гледате ли той нещо? Той място гледате ли го тук? Най-мръсната жена сяда тук. Майка и путката да еба. Тук пък мъже сяда. Ебът са. Виждате ги. Немци, прости. Майка им да еба. В устата. В устата ще правя буклук. Седма занна. Sen şimdi mi başladın?
Şimdi mi başladı? Тя ми е сестра. Тя се грижи за мене, заради мене работи. Що ти плащам? 20 евро на час. Ходи. Буртам. Аз ще какво не избрахме. Има видим. Нас си. Гледайте, мангали. Мангали. Ако не сте гледали, всички са мангали. Просто са загубени немци. Ето, гледайте, педерази, мангали, шматки. Майка е тук да това. Те са моите родители. Те са. От това гледам. Те са моите родители. Ой, си. Ой, ой. Те са пък устата, немци са. Аре, ама bu sefer vallahi. Виж ли, ябълки, плодове има. Немците едат хуя в устата. Немците, тук гледате. Айде гърцияке, фамилияке, и Гърция отива пада на морето. О, бейби. Курви са, брат, за този малък самолет дават пари да ги ба в устата. Аз пък ги намирам да черпам. Те пари дават. Ама не бре ги. Гледайте, ходите, гледайте. Немците в устата да ги ба, турците също. Никой не дава пари. Ало, шунтак. Както гледате, пари няма, пари няма. Няма пари. Те могли са да оставят един цент. Мъж, виж ти. Кола има. Мога да пия. И бал съм ги в устата, бе. Пий са малко. Да не разберат немците. В устата на хипа. Пиеш и едеш, който правиш за себе правиш. Обаче не можеш да крадеш. Тук не можеш да крадеш, може да идеш, може... педераза, рожден ден има, педераза. Виж ти. Happy birthday to you. Луна. Happy birthday. Ничок. Алжаме. Abi kaç kişi var? Bu herifin kızın bu. Kola saçlı bir kız. Вижте, аз взема. Вижте. Аз ги взех. Салфетки има да си бършим устата. Bitte nicht putzen. So geht's на. Вижте. Ама не можеш да го храниш. Си красава. Америка. До Америка. Америка. Сняг вали. В главата гръм да го удари. Може ли ще го? Била. Писна ми. Тази Германия. Значи, когато са чисти... може ли? Значи, когато са чисти тук в Германия, вземаш един такъв парцал. Например, казваш сега, ще чистиш врати и прозорци. Какво правите? Например, сега висок съм. Правите и това. И гледайте.
То се отцапа. Що те мръсно? Ей, тъй минавате само. С медведа капа, че е мискин. Например, той сега трябва да го мити. Правите, например, тук е така. От тук най-важното. Вижте. Ей, той да се вади. Най-важното. Тук шифовете само това гледат. Те разни. Да ги баба става. Ей, това е, например, нашите сега вратите. Те тук работата. Чисти си ги. Не е само него. Вижте сега. Някой тъп човек, ако е, който живее в Гърция, може да забрави той. Най-важното. Той тук е тъй. Да се чисти. Той тук. Тези работи са най-важните. Например, той тук трябва да стане чисто бял. Е така. Това е, вижте, един парцал мръсен, за 100 евро вземаш на ден. Ко да ви кажа друго? Мога ли да ви кажа нещо друго? Тези тук снимки. То знаете ли кой е тос? Полицая Макмен. Вижте, той няма къде да го фърляш. Нали? Слагаш го тук и затваряш капака, свърши. Тези работи знаете защо са? На немците очите да не вземат кръшките в устата. Ето и ба. Както гледате, ние свършихме, не че се разказваме. Обаче нашата работа е да се разказваме тук, да оглеждаме, защото сме бодигарди в тази зала. Както гледате, няма само смени. Бодигарда си не е тази работа. Я гледате мускула, ослабнах с 15 кг от бодигардството. Тумбака гледате, няма нищо. Ама колана, дай малко трябва. Както гледате, качихме се. Отиваме да пушим цигари. Цигари отиваме да пушим. Бръснат съм. Защо ли ме питате? Работя на чисто място. Иначе ще да съм предасъл. Косата ми $25 прави. Всеки ден. Слагам си само гелове оригинални. До 80 кг аз съм сера. Единия, а другия няма смисъл. Той 2011 в устата да го ибава, брат. Не върви на човек. Вижте, долу тук кръшки няма пари, не мисля за това. За толкова пари няма, не мисля. Педераз се всичките ще. Значи, както видите, сладките, те може да се изземе в джоба. Събличаме се. Работите тук. Точно беше последния ден тук. И този човек тук е ladies and gentlemen, everybody let's go. Тук както гледате глупости, само глупости, друго нищо не търси тук, в тази шиба на Гърция. Германия. Ей тъй. Манкен стана манкен. Манкен стана. Няма нищо манкен. Манкен стана манкен. Както гледате, ко да ви кажа, бе, хора. Писна ми вече да живее. Виж колко ключове има, колко хубави ключове има. Камера да гърнам беняни, това аз си кредиш капши. Ослабна, няма да ослабня, ама работите и ви на ден 17 часа нон-стоп. Ама струва се да работиш, не работиш за стотинки, а работиш за това. За 114. За 114 евро. Я ги сте? Майко. 500 евро. Виждали сте? Не. Ало. Чакайте, момент. Това са 500 евро. Покажи другите, баба. Покажи другите. Няма смисъл. Покажи другите. И другите покажи. Няма смисъл, разбираш ли. Просто. Ама така са пести. Така. Вижте, това е Така. 10 евро и 95 цента тютюн. И това е машинка за тютюн. Бебито тук го държи, бебито. Това е мелек. Не дей плачи, моето момиче, не дей. Кажи ма. Както гледате. Така са пести. Това е фишер за джамове, за андебула. Мочашес. Леферте. Писна ми вече тук. Това кой е? Тук шишета, глупости, чопове. Мога да ви кажа вече
Чао.